ценното за менеджер за един ден, за нас и въобще за компаниите, които подкрепят, е това, че даваме шанс на младите хора да се докоснат до реалния бизнес, да се докоснат до истинските професии, да ги пробват, да ги видят, да могат да преценят дали това е тяхното място или пък биха искали да търсят нещо по-различно. Така че това е една уникална възможност. А от гледна точка на компаниите, за нас това е една страхотна възможност, в която пък ние получаваме допълнителна енергия и стимули да работим по-добре, защото млади хора в компанията е винаги много добър стимул наистина за нови енергии и мисли. Много добре си спомням така едни млади менеджери за един ден се включиха на една от срещите, в които ние обсъждахме представянето на нови продукти и нови услуги на българския пазар. И това, което беше много интересно, в продължение на 2-3 дена бяхме влезли в една ситуация, в която нямаше решение. И когато влезаха младите хора, необременени, без да седат в рамки, наистина ни дадаха поглед и гледна точка, от която ние въобще не мислихме. И впоследствие се оказа една от успешните ни програми. Така че не само, надявам се, ние успяхме да им помогнем да се почувстват полезни, но ние също успяхме да черпим от тяхната енергия. Разбира се, много вече от тези менеджери, които преди 15 години за първи път стъпиха в компанията като нашата, някои от тях вече работят, а вече имаме случаи, имаме и менеджери, които са истински менеджери, вече не за един ден, а са по професия менеджери. Това, което е много важно, е ние като бизнес и въобще ние като нация трябва да намериме основите, върху които да градиме, върху които да растеме. Мисля, че именно менеджер за един ден е една от тези инициативи, в които ние може да помогнем и на себе си, и на обществото да порасне повече. Младите хора са много талантливи, много можещи, и това мога наистина да го кажа като представител на Hewlett Packard, в който днес работят над 6000 служители, но наистина хора, които могат да допренесат. Именно тази инициатива е инициатива, в която и бизнеса може да помогне, отговорният бизнес може наистина да помогне, от друга страна обществото или младите хора могат да върнат тази помощ, която те получат, влизайки един ден като стажанти и дай Боже като служители в нашите организации. Така че призовавам всеки отговорен бизнес да се включи, защото това е бъдещето. И когато заедно направим бъдещето, то наистина ще бъде такова, каквото ние го начертаваме.